правим клипове. След 9 юни, тогава ми е рождения ден. Ако искате, напишете подолу в коментарите какви клипове искате да правя и пожелания, моля ви се. И на какви игри искате да снимам клип. Той е 8bg.com. Ако искате, по-добре да се абонирате за него, да ще ви изпраща клипове. Ще се чувствате много добре. Моята страница е Здравка Милова. Тя се вижда, когато гледате този клип. И сега ще си поговорим за какви игри искате да играя. Аз имам Shadow Fight 2, Minecraft, My Talking Tom, My Talking Angela, имаше и още някой, но как да го върша животните на игра? Тая бе. Можете да си свалите 360 security, а той ще ви предпазва с устройството, както моето. Чисти ми мегабайтите, чисти ми гигабайтите. И сега мога да си свалям на воля игри. Ще си свали Вектор 2. Вектор просто. Има и Вектор 3. Ще сваля. Ще си свали Стикуар 1, Стикуар 2. Ще видя дали ще се сваля. Ако мина и двете игри на клипове, ще ги изтрия и ще изтегля Стикуар 3. Защото е супер яка и аз съм играл. И това е най-яката игра. Ако искате, можете да гледате клиповете на Haven Bill. Вижте се. Ей, сега ще ви покажа. Ето, сега ще му напиша името на един лист. Аз съм пред вас, нали? Да. Ето го. Неговото име. Така се пише. Като приключи Стикуар 3, ще стигнем и на Стикуар 4. Ще правя клипове на много яки игри, на Евротрик Simulator май. Или не знам, майче на Майнкрафт ще правя най-много. И като ми купата лаптоп, ще си сваля на Ark Survival Evolved и ще я играя, ще я снимам клипове с таблета.